Здравейте! Ето още един фар, при който доста често дефектират дневните светлини. Това е Шкода Octavia 3. Ето виждате след ремонта, дневните са чисто нови, светещи в бяло. Не е този кехлибарен жълт кафеникъв оттенък, който има когато са дефектирали. Ето ги въпросните светопроводи. Оригиналните са стопени и са пожълтели. Сега по принцип дори да бъде отстранена тази зона, дневните ще продължат да жълтеят, както и ще светят една идея по-слабо. Така че за да се възвърне визията на автомобила и да са еднакви като цвят и яркост дневните, трябва да бъдат подменени с нови. Това е. Благодаря за вниманието. До скоро.